Новини и събития на живо, проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. Това са късните новини по света у нас. Аз съм Роман Йовчев. Здравейте! Задържаха 25-годишна полицайка в разлог с марихуана. Това е станало по време на специализирана полицейска операция на главния път за Банско. Повече сега ще разберем от Али Мисанков. Здравей, Али! Добър вечер, колеги. От главния път за Банско специализираната полицейска операция се провежда малко след 14 часа днес, като екипа, който виждате зад нас, спира автомобила, който е шофиран от 25-годишната жена. В автомобила откриват и 0,5 кг марихуана. Тя показва служебната си карта и удостоверява, че е служител на столично районно полицейско управление. Веднага след което автомобилът ти е претърсен, тя е задържана също така и в полицейското управление в Разлог, сезирана и районната прокуратура. Това, което знаем до момента, че самата жена е родом от град Разлог и е служител на столично районно полицейско управление. Благодаря ти за тази информация, Али Мисанков, за задържаната с марихуана полицайка край Разлог. Три момичета от Варна са в неизвестност от седмица. Те са избягали от кризисен център за настаняване от семейен тип на 21 януари. Полицията ги издирва. Момичетата са на 15, 16 и 17 години. Пред Българската национална телевизия майката на 17-годишната Любомира Георгиева разказа, че проблемната тинейджерка е била настанена в центъра миналата година заради системно бягство от къщи и съмнение за употреба на наркотици. Не за първи път 17-годишната Любомира Георгиева изчезва. Бягала е и от вкъщи. Именно заради това преди година майка й се обръща за помощ към Агенцията за закрила на детето. До 10-ти клас учи, завърши. Когато дойде време да тръгне 11-ти клас, тя отказа да учи. Почнаха проблемите в къщи, системно бягане, съмнение за употреба на наркотици. И заради това потърсих помощ от закрила на детето, защото установих, че не мога да се справя сама. Любомира е настанена в кризисен център. Два пъти в седмицата се чува с майка си по телефона. Имаме право на разговори всеки вторник и петък. И последния път, като ви се обади, какво ви каза? Последния път беше миналия петък. Беше добре, беше весела. Оставаха и 2 месеца да се прибере в къщи. Явяваше се на изпити, почна да учи задочно. Оттам нататък вече следите и се губят. От събота на обяд. Майката на Любомира пуска снимки в социалните мрежи с молба всеки да съдейства с информация за момичето. Получавам информация, че е била засякана в Провадия, в Бургас получих обаждане днеска, че е била видяна от Суворово, от Повеляново, от Добрич, но на този етап без резултат. Да я намеря, поне да знам, че е жива. Полицията издирва трите момичета. Проверяват се адреси, проверяват се местата, където друг път са пребивавали. Издирването продължава. От полицията призовават всеки, който има информация за момичетата, да се обади на телефон 112 или в най-близкото управление на МВР. Трети ден полицията издирва 20-годишен студент от Пловдив. Мартин Георгиев учи ветеринарна медицина и трябвало да пътува до Стара Загора за изпит на 26 януари, но не се явил. Ден преди това за последно се чул с майка си и от тогава е в неизвестност. Казал и, че влиза в общежитието, но там нямат информация за него. Стаята му е празна, на камерите не е установено да е влизал в общежитието. Полицията в Пловдив и Стара Загора работи по случая. Доброволци са огледали маршрута на Мартин от Централна гара в Стара Загора до общежитието. Оказва се обаче, че камерите на перона не работят и не може да се види дали момчето действително е слязло от влака. Тръгна с тъмно-синьо яки, с тъмно-синя раничка. Черни дънки, кафяв пуловер и черни маратонки. Детето в момента е с дълга коса, така до тук, дълъг бритон, с сини очи. Няма очила, нищо. Високо момче, към 1,85 м, слаб.
Политическите новини. Демократи за силна България дадоха мандат на председателя си за преговори за коалиция с Продължаваме промяната за предстоящите избори на 2 април. Останалите партии от Демократична България, Да България и Зелено движение ще решат в следващите дни. Продължаваме промяната вече възложи на лидерите си да водят разговори за обединение с Демократична България. И от двете формации направиха заявка за първа сила на предсрочните избори през месец април. Още преди началото на националното съвещание, председателят на Демократи за силна България беше уверен, че ще получи мандат за преговори за коалиция и че очакват тя да бъде успешна. Поставяме се висока цел, първа политическа сила и първи мандат за съставяне на правителство след изборите. Защото е изключително важно кой ще управлява страната до местните избори. Ако ние искаме да разбиеме феодалните владения на ГЕРБ в големите градове на страната, не трябва да допускаме служебната власт или правителство, доминирано от ГЕРБ, да управлява страната, защото корупционните практики, през които се контролира местната власт, са известни на всички. Лидерът на Да България, който беше гост на форума на ДСБ, смята, че ключът към успеха на следващите избори е намирането на формула на участие, в която трябва да бъде излъчено силно демократично реформаторско управление. Защото виждаме, че и в политиката няма вакуум. Тоест, ако не можем да наложим такова управление с такъв дневен ред, властта отива другаде. И от тази гледна точка това е наше задължение, което ние трябва да намерим начин да решим. Определяща е политическата посока. Най-доброто решение за тази задача, която формулирах. Излъчването на управление, което е демократично и реформаторско и ориентирано с висока амбиция към Европа. От Продължаваме промяната тръгват на преговори за коалиция с Демократична България с амбиция да покажат какво означава съединението прави силата. Процес, който се казва обединението на добрите сили. Всички демократични общности, партии, хора с каузи, с активности, с идея за България да бъде различна държава, да бъде просперираща, почваме голямото обединение. Това, което ще видите е, че следващите 3 месеца този процес ще продължи като една лавина. При откриването на националното съвещание Атанас Атанасов предупреди, че изборите ще са тежки и обяви ГЕРБ за основен противник заради овладяната от тях местна власт. Отново въпрос е или ние, или те. Демократична България и Продължаваме промяната имат време за преговори и решения до регистрацията за предсрочните парламентарни избори. От света. Русия обвини украинските сили в умишлен удар с американските системи за залпов огън «Хаймърс» срещу болница в контролирани от Москва град Новоайдар в Луганска област. Москва съобщава за 14 жертви и 24 ранени сред пациентите и медицинския персонал. За сега Киев не реагира на твърденията. Трима души са загинали при руски удар срещу жилищен район в град Константиновка, източна Украина, обяви местния губернатор. Президентът Зеленски съобщава за тежки сражения при Вухледар и Бахмут в Донецка област и определи ситуацията на фронта като изключително трудна. Няколко страни са обещали на Украина общо 321 танка, съобщи посланикът на Киев във Франция. Украина отрече съобщенията в испанската преса, че очаква от съюзниците си 24 бойни самолета F-16. Броят на самолетите и моделът им са предмет на преговори. Полицията в Нидерландия разпръсна с сила пътна блокада, организирана от екоактивисти в Хага. Арестувани са над 200 демонстранти, които протестираха срещу правителствените субсидии за изкопаеми горива, като петрол, въглища и газ. Недоволството е насочено не само срещу преките дотации, но и срещу данъчните и ценовите облекчения. Проявата блокира основната входна пътна артерия към Хага, в близост с сградата на Министерството на икономиката и временното седалище на долната камера на парламента. Някои от протестиращите се бяха приковали един към друг с суперлепило, което полицаите разтваряха с газирана безалкохолна напитка. Генералът от резерва Петър Павел спечели на втория тур президентските избори в Чехия. След кампания в подкрепа на НАТО, Европейския съюз и подкрепа за Украина, Павел срази опонента си, бившия премьер Андрей Бабиш, с над 58% от гласовете. Това сочат резултатите при почти пълното преброяване. Петър Павел поема поста от Милош Заман, който изкара 2 мандата, защитавайки по-близки отношения с Китай и Москва. Президентът в Чехия, както и в България, има представителна функция.
Испанската полиция залови 4,5 тона кокаин на борда на кораб край Канарските острови. Морският съд е плавал под флага на Того от Латинска Америка към Близкия изток. Превозвало е крави. Дрогата е била открита в Силус, а корабът е наблюдаван от 2 години. При предишните обиски наркотици не са били засичани, въпреки наличието на достатъчно улики. Задържан е 28 члена екипаж, който е от 9 държави. В операцията участвала и Американската агенция за борба с дрогата ДЕА. В средата на месец януари край Канарските острови е бил задържан и друг кораб под флага на Того, който също е превозвал над 4,5 тона кокаин. Испания често е врата за наркотици към Европа поради близостта и до Северна Африка и връзките и с бивши колонии в Латинска Америка. Новините в развитие следете и на сайта ни bnetnews.bg. От екипа ни хубава събота вечер. За да успееш днес, трябва да научиш първи, да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострийма на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното!